Днес поканих група доброволци да дойдат заедно с мен в Вила Аутистика и да помогнем на този дневен център за деца, младежи и възрастни с аутизъм да се случи. Много се радвам, че те се отзоваха. Днес това, което правим е, че чистим, мием прозорци, махаме лепенки и го подготвяме за следващата стъпка. Направо е невероятно откъде почнахме преди време и къде е сега, и нямаме търпение да стигнем до откриването и това той да е в помощ на лицата с всякакви невроразнообразни състояния, така че да могат тук да се развиват, да се социализират, да учат и да прогресират. И вие може да подкрепите каузата на Вила Аутистика и Сдружение Аутизъм, образование, бъдещи и възможности с доброволен труд или дарение. Да правим добро заедно!